Хубав ден за тенис днес. Ами да, времето е хубаво. Един турнир, който беше прекъснат. И приятно е, приятели, познати. Хубаво е, говориме за тенис, не за футбол. И така, нещата са хубави. Като се събирате тук такива VIP хора, понякога получават ли се положителни разговори да се случи и нещо положително за спорт? И аз думата VIP не я приемам, или по-скоро аз не се слагам в тази част. Колкото до разговорите, аз мисля, ако говорим за спорт, че в момента имаме един министър на спорта, който така има желание, има виждания, старае се да прави нови неща, дано има достатъчно воля и подкрепа и от правителството. Иначе се случват, естествено, някои идеи. Коментираме ситуацията в спорта, в футбола, между всички нас. Няма лесни неща в България, не само в спорта, вие виждате, не само в футбола. На много хора им е тежко, имат проблеми, живеят трудно, за съжаление. Но надеждата последна умира, както се казва, е всички ние и вие. Предполагам, мечтаеме да виждаме една по-добра България, по-просперираща, но дано не останеме с надеждите само. Може ли тук да се реши проблема с ЦСКА или най-малкото да се потърси решение? Тук едва ли не. Аз мисля, че това, което излиза в пресата като намерения по един или по друг начин, това нещо е коментирано предварително. Със сигурност е сондирано, със сигурност решенията ги взима Футболния съюз и не трябва да им се да се намесват и странични фактори, но със сигурност трябва да се уважава позицията на държавата, на Министерството на спорта. Със сигурност, според мен, е имало такива срещи и контакти, но в края на краища тежкото решение за Боби Михайлов и Изпълкома, което аз лично не им завиждам и не искам да съм на тяхно место. Какво трябва да се случи с ЦСКА? Може ли да оцелее ЦСКА? Не, той ЦСКА ще оцелее винаги. Въпросът е как и по какъв начин. Аз преди малко на един ваш колега казах, че аз лично, който претендирам, че съм човек, който има достатъчно добра репутация и морал, смятам, че ако наистина има хора, които за тях стоят консорциуми, които имат възможности икономически в България, най-доброто нещо е да направят едно сдружение, което не да харчи пари за издръжката на клуба, да сложи ни хора, които знаят как да работят, да харчат за ежедневни разходи това, което получават, а възможностите на тези хора финансови да се съсредоточат към погасяване на задълженията в един период от 5, 7, 8, 10 години. Мисля, че никой това нещо няма да им го откаже. Нито държавата като взимания, нито футболни агенти, нито играчи. Ако насреща имаш едни сериозни хора, които виждаш, че са решили наистина да изчистят името на ЦСКА и да направят една схема с разплащане на тези задължения в годините. Трудно ще се намери някой, който да откаже. Но ние обикновено в България сме свикнали нещата да се взимат, ако може, на чисто, ако може, без значение на какво ниво икономическо си. И това е, според мен, това е нормалният и коректният начин. Ако не може да се случи, има си закони, които трябва да се изпълнят. Как виждате евентуално завръщане на Васил Бошков на стадион Българска армия? Ами Васил Бошков, когато беше в ЦСКА, даваше една стабилност, вие го знаете. Въпреки големите разходи на клуба, естествено това е една... Той може да бъде един от хората, които... Но пак ви казвам, One Man Show приключи това нещо много отдавна. Нито се изкарват толкова много пари, нито си го позволяват вече богатите хора, което е абсолютно нормално, да харчат самостоятелно. Аз мисля, че има хора, свързани с ЦСКА, които в един управителен съвет от 5-6 основни акционера, това нещо, което аз ви казах, би можело да се случи. Стига те да имат това желание и да организират нещата по правилния начин. Вариантът ЦСКА в долните дивизии, според вас, приемлив ли? Ими, ако няма друг вариант и ако това е... Ако това отговаря... Вижте, не сте ли останеш впечатлението, че все някакви вратички се получават, без значение да било за футбол или за нещо друго? Как се оправим ние в тази държава, когато сме постоянно под... живеем с мисълта на компромис? Ние приемаме
компромиса, така съмнителното решение го приемаме за нормално, всяка една област. Не знам, това е моето мнение. Живея от 15 години в чужбина и мисля, че основното нещо, което ми е помогнало да гледам живота по друг начин, е точно това. Кой е виновен за състоянието на ЦСКА според вас? Виновен. Никой не е искал да затрива ЦСКА. Никой не е искал да умишлено да съсипва отбора. Тук става въпрос за слаба организация, за лоша работа, за некомпетентни хора, които работят ежедневно в клуба. За това става въпрос. Не можеш да харчиш 100 лева, когато имаш приходи от 50. Вие го знаете и в ежедневието. И всеки може да иска да купува или да придобива неща, но като няма средства, трябва да мисли как да се оправя. Така че за мен това е основния. Лошото управление. Може ли под някакъв обществен натиск и по-скоро псевдонатиск футболния съюз да вземе грешно решение, което след това да бъде лошо за целия български футбол? Имам предвид слуховете, че може да се отнеме възможността на всички отбори от FIFA и UEFA да играят в международни състезания. Не знам, това са казуси, в които не съм се замислял така. При всички положения едно решение, което извън нормите и законите в Европейския съюз, ще бъде погледнато по някакъв начин от УЕФА. Не може... Примерно, ще ви дам един пример. Вчера Испанската лига, организацията на клубовете, лигата взима решение Елче да премине във втора дивизия. Защо? Защото не изпълнява финансовите норми и закони. Това е един отбор с 25 000 членове, един отбор популярен. За съжаление, това е. Тоест, дори Испания, която е една компромисна държава и дълги години спекулираше в тази насока, харчеше повече, харчеше телевизионните права с 4-5 години напред, наистина има някакъв ред. Дали основно от ферплея, поставен от УЕФА, дали от самите финансови проблеми в Европейския съюз, просто държавите са стриктни, данъчните естествено търсят да си прибират парите и средствата от здравни осигуровки, от данъци и така нататък. Така че не знам вече футболния съюз дали ще има натиск върху тях, дали те ще се огънат по някакъв начин. Аз пак казвам със сигурност, според мен те ще вземат едно решение, което до някаква степен ще е консултирано с мнението на правителството и на Министерството на спорта. Въпреки, че решението си е на футболния съюз. Работите ли в момента по трансфери към България? Имахте сътрудничество добро с Лудогорец, там още няма треньор и се говори за предстоящото назначение на испанец. Ами желанието на Лудогорец е да има треньор от Испания, защото футболът, който практикуват и мислят, че имат право, най-много един испански специалист да подобри нивото на... Други въпроса, че не е лесно качествен специалист да бъде убеден, въпреки сериозността, с която работят в Лудогорец, въпреки средствата, които се плащат на време, и то не е малко, като заплати, премии, въпреки дори вече така познават го и в Европа като име. Аз мога да кажа само едно лично мое мнение, че около Лудогорец беше регистриран и отбор от София, Пловдив, Бургас или Варна, със сигурност щеше да има още една възможност допълнително да привлича по-лесно играчи и треньори.